Здравейте, приятели! Аз съм Майка от Ендергот. Сега кажи хи на YouTube. Хей, аз съм BG Smite TV Pro. Сега ще ви покажа ларп. И ето виждате ги ларповете. Сега ще ви покажа китовете. Кит PvP. Money можете да проведете колко пари имате. Аз имам 960. Първоначално What the fuck? се започва с 960 парички. Хора, аз имам къща. Къщата ми е на спаун. Сега ще ви покажа LARP PvP. Там се биеш. Тук админа пише нещо. Хора, виждате там диамантените се бият. Леле, виждате, че диамантеният умира. И хора, диамантеният умря. Хора, не взех нищо. Само ще ви кажа, че ме убиха. Видяхте го хакера Иван Обер? Как не уби само? What the Сега ще видите хакера. Колко е тъпичък. Тъпичък. Хора, виждате как лагва сървъра малко. Сега LARP PvP. Сървър е много хубав и нищо, че му убиват, аз просто правя клип. Абе. Да не кажам тук. Влезна ли в IP-то? Да, ама те не ми дадат се регистрирам, да им се не знае. Напиши 2 пъти паролата, бе. Там пише я! И ми пише, че има максимум номер, бате. Тихо, че някакъв е уби с... Хора, виждате и целите хакери. Как ме убил. И Иван Обер е хакер. Аз ще си дам канала на админа да го види хакерчето. Добре, този сървър почва да ме дрази. Хора, той разказва някакви приказки, където вчера ги е сърувал. Той не се усеща, че сме в клипа. Хора, Да, бе, имам бан, бате. Бачи идиотите. те ли баннаха, бе? Да. Хрона ли ти се казваше? Хрона? Не. А как? И нещо си. BG Smite TV Pro съм си аз. Хора, 100% админа си го е баннал правилно. Защото... Добре, тъпия регистър, батите пак си знаят своето. Хора, аз ще кажа чао. Бай-бай, YouTube. Чао. Бай от мен. Абонирайте се, коментирайте с приятели, всичко. Само напишете гадни неща в коментарите. Чао, хора. Какво е сървър, бе? Чао, хора. Чао.